Бъде и днес ще играя Geometry Dash. Оставям си с кръгля фиска. Ще минавам това, чакайте, Theory of Everything. Не го минах. На 96 бях. Сега съм с нов профил, затова ми е на 59. Ама сега вече мисля, че го мина. Направих един практис и го минах от втория път. Окей. Сега вече просто трябва да го мина, окей. Тогава бях с... Чакайте да... Трябва да намаля малко. Това е лошо. Преди бях с шит телефон и не успях да го мина. Понеже ми е бавен телефона, yes, окей. Окей, успях. Така, малко спомняме тук. Така, оп, леко. Така. Добре, успях. Окей, този път чувствам се уверен. Мисля, че ще успея да го мина даже от първия път. Ако успея от първия път, ще бъде велико. Така. Леко. Добре. Успяваме, хора, успяваме. Ето го края. Пак на 96. So close. Не. Брат, защо бе? Тия 96%... Защо? Добре. Сега се връщам. Хора, тук се включвам просто защото ако спра на пауза малко по-напред в нивото, като спра паузата пак, ще умра. И не искам това да става, тъй че да, тук се включвам. Баваш ли се, бе, брат? Защо, бе? Мале, защо, бе, брат? Пати тъпото ниво. Мале, толкова мраза това ниво, често викам. Това ниво е най-шиването, което му съществува. Окей. Аре, бе, трябва да го мина. Как умрях тук, бе? Как точно тук трябва да... Не знам, просто не знам как умрях. На най-тъпото място. И тук даже умрях един път. Супер тъпия пак начин. Не! Брат! Защо, бе? Офаре, бе, брат! Бах ти тъпото! Пак няма да стане много. Като гледам на какви умни места умирам, вече и до 50% не мога да стигна, брат. Защо става така? Бати тъпто. Добре. Това път го минахме. Yes. Тук ако умръш ще бах ти тъпто. Yes. Окей. Не! Брат! 68. 68%. Мамичката му да. Окей, хора. Минах нивото. Просто... Исках просто да стигна до тук, където е 90 и няколко процента и да спра на пауза. Обаче си викам, не, ще умра. И просто успях да мина нивото най-накрая. Едвам. И да, като цяло най-накрая минах Theory of Everything. Аре ще направя още един последен опит, където и да умра, не ми пука. Просто да направя един последен опит на камера. Окей.
Игра вече от 10 на 15 минути, между другото е много мина. Се стигам до много проценти и умирам. Просто ето умра, там и спирам клипа после. Ако мина пак ще бъде готино. Не, окей. Няма се ядосвам този път. Все пак го минах вече. Тук също умрях няколко пъти, за малко пак да умра. Ето тук също умрях няколко пъти. Ох, окей. Тук не съм умирам. Тук просто съм го запомнил. Така. Дали ще успея да го мина пак? Мисля, че да, между другото. О, да. Ето, и хора, минах го за втори път. И то този път на камера. Добре, втори път подред. Надявам се, клипа да ви е харесал. Ако е така, оставете един малък лайк. Абонирайте се, оставете лайк, коментирайте. И до следващия път.